Здравейте, хора! За тези, които не знаят, аз съм Матеева, а това е Джоров. И днеска ще правим какво? Реакция на истински истории. Психолог реагира на друг психолог. Катерина Матеева и Ани Владимирова. Така че, щахме да забравим. Какво щахме да забравим? Да се абонирате за канала. Камбанката и по един палец нагоре. Точно. За загубеното време, което сте имали с нас. Ако ви харесва, пак. Ако не ви харесва, пак. Малко тук трябваше друго да кажем, ама няма значение. Така че, приятно гледане и да започваме. Ани Владимирова и съм психолог повече от 20 години. В настоящата поредица ще ви разказвам истински истории от моята практика. За да запазим в тайна самоличността на участниците, имената им са променени, а ситуациите са пресъздадени от актьори. Днес ще ви разкажа историята на едно момче, чиято тежка съдба е цял живот да лекува раните, нанесени му от неговите най-близки хора. Истински истории. Започва сега. Тази вечер ще видите. Какво ще видим? Как семейството може да се превърне в най-големия кошмар за едно дете. Като си мъжа в семейството, замисли пани на някаква работа и почина печелиш повече от мене. Оле, оле, какъв ще Марио дари? Това не го видяха, но добре казано. Мале, мале. И тогава единственото спасение за него е да тръгнете път, от който понякога няма връщане на себе. Фирал ти прави. Кадиона. Е, като куча неща си. Това не го чух. Вижте историята на Константин, който живее втори живот. Втори живот живее. Всички истории в тази поредица са реални. За да се запази анонимността на героите, имената са променени, а събитията са изиграни от актьори. Това е Константин, на 20 години. На пръв поглед той е съвсем обикновено момче, но има нещо, което го прави много по-различен от повечето му връстници. Константин живее втори живот. Преди няколко дни приятели го закарват до спешното отделение. Там Константин усеща отблизо полъха на смъртта и само бързата и професионална реакция на лекарите е причината той все още да диша. Младежът осъзнава, че ако продължава с живота, който води напоследък, скоро приятелите му ще го погребат. Константин си дава сметка, че може да се справи с проблемите си единствено ако получи професионален съвет. Всички проблеми се решават това така. Това провежда до кабинета на Ани Владимирова. Или до кабинета на Катерина Матеева. Влез. Добър ден. Добър ден. Казвам се Константин. Приятно. Да, врата много стърц. Да, така. Мисля, че малко съм подранил. Няма проблем, сядайте. Кабинета ми харесва. Тук е по-добре да дойде по-рано, отколкото прекалено късно. Слушам ви. Ами, може да си говорим на ти, че ми е малко странно. Не съм свикнал. Както ти е удобно. Казвай. Казвай, слушам. Директно. Ами, ти имам ужасна нужда от помощ. Онзи ден за малко не умрях, оцелях на косъм. Наистина нямам никого до себе си, нямам кой да ми помогне, на кого да споделя. Много хора в днешно време са така. Майка ми изчезна в чужбина с някакъв арабиджан. Никакво? Не съм я виждал. Ясно ви спрям. Баща ми от две... Майка ми изчезна в чужбина с някакъв арабиджан и не съм я виждал. А баща ми от две години... Арабиджан? Нито съм го чувал, нито има контакт. Но и не искам. Съжалявам да го чуя. Обаче някакси ми е странно, че нямаш близки хора. Ако нямаш роднини, поне приятели? Имам приятели, но вярно е, че те ме спасиха. Обаче, ако не се събирах с тях, може би нямаше да стигна това дело. Те не са хора, с които може да споделиш и които могат да те изслушат. Те по-скоро са хора, с които можеш да дивееш и да лудуваш. И като ви казвам, че съм сам в този живот, наистина не ви лъжа. Вярвам ти. Просто исках да съм наясно с фактите. И преди всичко ми струва, че трябва да ми разкажеш как се стигна до там, че да нямаш никого на този свят. Ами, това е доста дълга история. Сигурна ли сте? Не се притеснявай. Ай, е работата. Чудо се откъде започна. Косио до някъде имаше вид на хулиган. Но по тази външност аз виждах едно добро момче. Той говореше интелигентно и умело подбираше думите. Личеше му, че по природа не е гъмен, а обстоятелствата са го тласнали по пътя, по който се беше натъкнал на много сериозни проблеми. Алкохол, наркотици... Като цяло, то гъмен не са разрешни. А комбинацията на всичко беше купон няколко дни преди да дойде при мен, на който нашето момче смесва алкохол и наркотици и едва не намира смъртта си. В повечето случаи, когато срещнем такъв човек,
Ние хората сме склонни да му лепнем осъдителна присъда. Аз обаче исках да разбера какво е накарало Косио да стигне дъното. Затова сега ще ви върна години назад, във времето, когато той е бил малко момче. Но преди това ще помоля всички, които са родители, да гледат и да слушат тази история наистина. Майката на Косио, Ивелина, е учителка, а баща му Мирослав е строител. От най-ранна възраст синът е свидетел на скандали между родителите си. Караниците са ежедневие в неговото семейство. Още от невръстните години на Косио, при всеки по-сериозен скандал, майката си събира багажа и оставя детето с баща му за неопределено време. Край, няма да ме видиш повече! Тръгвам си! Трябва да някъде добре направо. Естествено, да. Когато е оставен сам с него, бащата обикновено не полага особени грижи за сина си. Тате, гладен съм. Обади се на майка ти и го кажи това на нея. Няма кой да готви вечера. Ти какво ще правиш? Хайде, лягай си. Абе, господине, ти какво ще правиш там? Обаче майка... Няма кой да сготви вечеря. Той няма ръце той да сготви. Нали е бил в казармата, нали в казармата си ги учили да чистят, да таковат, да шият. Тя е била изключително критична към детето. Голям мъж. Постоянно е имала изисквания, правила е забележки и никога не е била доволна от Косио. Тръгвайки на училище, Косио започва да полага усилия, за да не разочарова майка си и до седми клас е пълен отличник. Той не излиза, не се събира с приятели, да. Само и само за да удовлетвори високите изисквания на майка си. Но после избил. Скандалите вкъщи обаче продължават, както и периодичните напускания на Ивелина. Я се виж какво си върла, бе. Кой ще търпи тебе, бе? Аз въобще не знам, въобще как се ожених за тебе. А тебе кой ще те търпи, бе? Край! Аз няма те търпа повече, тръгвам! Изчезвай! Косио е на 14 години. Той е седмокласник, на когото предстои едно от най-важните събития в живота му. Кандидатстването в езикова гимназия. Една вечер, докато заляга съвестно над учебниците, Косио става свидетел на поредния скандал между майка си и баща си. Скандал, след който животът му става още по-горчив. Мирославе, къде са парите за парното? Откъде да знам къде са парите за парното? Не ти се оправя сметките, де? Да, се оправя и бях оставил 50 лева в тефтер и саги няма къде са. Но аз мога да направя. Или си ги изпил стъпите ти, приятели, или си ги проиграл на карти. Ей, дори да е така, аз съм мъж в семейството и аз решавам как да се харчат парите. Ясно ли ти е? Като си мъж в семейството, вземи се фани на някаква работа и почни да печелиш повече от мене. Въобще не дай да ми говориш така и не дай да ми лаеш по нервите. Ще говоря както си искам, само пред мене се правиш на мъж. Всички знаят какъв мухлю си. На кой викаш мухъл? Оле, оле. Да се виж да мълдаш ме, нещастник такъв. Къде? Ти не си мухля, брат ми, ти си пълен лоло. Ти се може да приема. Айде, тръгвай! Да видя къде ще отидеш. И тя не е права с това тръгване. Трябваше да си вземе детето с нея. Да, да. Когато 6 години по-късно Косио ми разказваше за тези случаи, аз живо си представях малкото момче, което се притиска до стената, а по-късно се опитва да предотврати конфликтите между родителите си безуспешно. Такива деца формират за цял живот чувство за вина и усещането, че не са достатъчно добри. С времето те формират и алогично усещане за вина и отговорност за всичко, което се случва около тях. Стигат до парадоксални заключения от вида «Аз трябва да съм винаги добър с хората. За да ме обичат, не трябва да отказвам нищо». Или стигат до другата крайност. Саморазрушават се и се самонаказват, защото тялото е единственото им оръжие за моделиране на света около тях. Мирослав не приема на сериозно заплахата на жена си, че го напуска. Този път обаче тя наистина е решена да се разведе с него. Ивелина се премества в друг град и започва работа в едно от тамошните училища.
Тя оставя Косио на грижите на баща, като казва, че евентуално ще започва. Тя защо не си взима детето с нея? Смисъл, кой родител или коя майка ще си тръгне и няма си вземе детето с нея? И аз не го разбирам това. Смисъл... да го взима при себе си, едва когато успее напълно да се установи в новия град. И то като го вижда, айде да отговорим баща, изцяло от своите родителски задължения. Нали да кажете, че детето е в добри ръце? Да. Окей, ама. То не че е окей, но... В същото време, останал сам със съда си, Мирослав за пореден път губи работата си и животът в дома на Косио се превръща в истински ад. Тате, може да ми помогнеш една задача по математика, че нищо не разбирам? О, сега не мога. Аз моите задачи отдавна съм си ги решил. Пък иначе колко проблеми имам на главата, сега ми е само до твоята математика. Извинявай, просто не мога да се справя. Какво ми се извинявай, ти си като майка си, бе. Не мога да се справиш и айде веднага при тати. Да ми реши задачите. Ми що не идеш да питаш тъпата си майка? Да те зараза като куч. Не стига си, че се чуя как да свържем двата края, ти само караш и задачите ти решавам. За какво се мислиш ти, бе? За по-специален ли, бе, момче? На мен някой, дали би да ми решава да нещо чуя по математика, нямаше да се чудиш как да свършиш двата края. Ми това, какво искаш? На мен главата ми е планала да чуя как ти плаща на сметките. Ти защо не го осъзнава какви трябва да нас е на него? Извинявайте, че те досах. Не ми се извинявай, а мисли. Главата ти е дървана като тази на майка ти. И тя е същата. Айде изчезвай. Ще му решавам задачите. Стига ли? Беше начало да слушам разказите на Косио за тестото. Твоята е куха. Представих си какво се е случило в главата и в душата му, докато баща му го използвал като изкупителна жертва за развода си. Често се случва родители, неспособни да носят тази роля, в бесилието си да прехвърлят товара върху децата си. В случая бащата на Косио изобщо не се е замислял за емоционалното състояние на сина си. Нещо, което правят много родители в ситуация на безизходица и от позицията на силния над по-слабия. Те използват децата си като боксови круши и кошчета за собствените си емоции. Децата им не се научават да споделят. Те трупат гняв и вина и просто оцеляват. До момента, в който се стига до ефекта на тенджерата под налягане. Когато е на 14, Косио живее в постоянен страх и вина, които няма как да преодолее. Той мълчи и изтърпява лошото отношение с надеждата, че все някога ще получи одобрението на баща си. Малкото момче напразно си мисли, че ако бъде добър и примерен, всичко в живота му ще се оправи. Цялата баща си на баща. Косио те първа предстои. Днес майката на Косио се връща в града, за да съобщи нещо важно на бившия си вече съпруг. Влиза в апартамента, в който е живяла допреди няколко месеца. В този момент Мирослав очаква, че тя се връща при него за пореден път, какъвто е обичайният сценарий до сега. Но истината е съвсем друга. Че си има нов мъж. О! От кога чакам да ми цъпнеш и да си ми се помолиш да тази ям обратно. Виж какво, Мирослав, въобще не съм... Аз точно този епизод не го... Да, спижи се. Че исках да кажа, че точно този епизод грам или не го помня, или не съм го гледал въобще. Аз въобще не съм го гледал този епизод за първи път, гледам и като цяло. Но сега пък тази, ако му кажеш, че си има друг мъж, тя пък много бързо и тя изведнъж. Да, бе, но не просто казах предположение, какво мисля, че... Да. Защо ти се моли за каквото и да е? Ау, как си се изтупала ти, да не си се помислила за някаква голяма работа? Въобще не ме интересува твоето мнение, ясно. Май виши, виши с какво да мен по-вити, че го гледа. За последен път ти казвам, престани да ме обиждаш. Имам нов мъж в живота си. Имам човек, който ме цени и уважава. Заминавам с него за чужбина. Ти? В чужбина? Ти луда ли си, бе? Кой ще пусне те в чужбина? Виж какво, Мирослава, вече въобще не... Кой може да е спре да иди? Освен детето и нали, ако тя реши... Кой ще да пусне? Да. Ще ме пуснеш ли? Не, забранявам ти повечето. Не. Не. Ще ме пуснеш ли? Не, бе! Няма смисъл да ме питаш този въпрос. Смисъл, къде ще пусне те, бе? Поставя си. България, Хършака, оттам не мърдаш. Слушам, бе. Това е закон. Не интересува какво мисли за мен. И те съветвам да престанеш с обидите. Така ли? Къде ще живеете? В Париж ли? Не, в Иван. Той е оттам. Да спре с обидите, да не викне новия си мъж да му вкара два бързи малаши герита тук да види какво слава. Два бързи какво? Малаши герита. Ага. Два бързи така. Чак, чак. Чак, чак. Да. Ще му покажи малко UFC. На български може да си говориш, от нищо не разбрах.
Не знаеш какво е UFC? Не. Конор Макгрегор. А, да. Да, UFC, папа. Две елбота, три, четири, някакви такива. Ага. Ау, човек. Трябва да четя. Аз някакъв буклук. Виж какво, въобще не е буклук. Добър човек е, на малки пръст не можеш да му стъпиш. Добър човек сигурно, защото е спал само с Камили. Ти си втората жена в живота му. Ти си страшен простак. Тръгвам си. Не е нужно повече да говориш. Каква изненада? Какво е това? Пари за Косио. Все пак я ще се грижа за него, няма само... Чакай, чакай. Просто... Е, след това, че няма си не за Косио. Взимаш го Косио с тебе, както тръгваш, който има с тебе. Косио е твой дете, за това няма само да се грижа. Славе, казах ти, започвам живота си на чисто. Не мога да взема Косио с мене. Ти си една долна мръсница, не си казвала на твоя... Че имаш дете и мъж, нали? Какво съм му казала си е моя работа. Важното е какво ти казвам на теб сега. Косио остава при теб и ще ти пращам пари всеки месец за него. Въобще не ме интересува какво ми казваш сега на мене. Чуй ме сега ти. Ако ти го зарежеш, аз също ще го зарежа. Откъде на къде аз трябва да се грижа за него, след като майка му не го иска? Прави каквото искаш, аз вече съм взела решение, не можеш да ме спреш. Не стига, че си долна, ами си мърла, на която въобще ни дреме за детето ви. Сега не си го раздава ти. Няма да ти позволя да ме обиждаш. Какво не позволиш, бе, нещастнице, че ти казвам истината? Че... Знаеш ли какво ще ви кажа и на вас и на двамата? Знаеш ли какво ще им кажа? Какво? Че са и двамата една грешка на природата и въобще не е трябвало да го имат това дете. Да. На first place, още в началото, те въобще двамата не са трябвали да имат дете. Да. Защото и двамата са пълни лоловци и олигофрени и тапанари и каквито искат и YouTube, ако иска да ни страйкне и видеото, няма проблеми. Двамата са пълни олигофрени. И двамата просто не са емоционално интелигентни. Да. В момента и двамата са бият. Не, ти го вземи, не, ти ще го вземеш. Не, ти, в смисъл, да. Това майка е това. Или той пък къв баща е. Ама и в България ще го приемат, нали? Що е, ще каже, айди. Той е българен, нали? Мъж, нали? А тя каква майка? Си зарежеш детето. Та, че си легнала с първия защо си му баща? Аз ти казвам, ако сега си тръгнеш и зарежеш сина ни, аз също вдигам ръце от него и го зарязвам. Чули ме? С едно изречение само съм съгласна с него. Няколко часа след грозната сцена, която Мирослав и Ивелина си спретват, техният син се прибира от училище, без да подозира какво точно се е случило от тях по-рано. Косио се опитва да си отвори вратата, но безуспешно. Той изобщо не допуска мисълта за това, което неговият баща е направил. Папа вече, кой той го остави... Тате... Кацяло. Тате, вътре ли си? И то виж какво кротко, примерно, да, ти е смисъл. Да, смисъл не е някакво... Да. Тате... Тате, вътре ли си? Стига де. Какво става? Сменило е... Не мога да си вляза вкъщи, ключето не влиза, а баща ми го няма. Я да ви... Или го е заключил просто? Не, стига че... де, стига де! Не, аз ще рива. Аз ще рива на този епизод. Няма да се виждам с тълбите като безпризора. Сядай. Знаеш ли къде се бащаш? Татко трябва да се вкъщи. А майка ми е не при нас. Тя сега живее в друг град. Или бравата, или просто го изобрушува. Не, не. Ай, не се обаждала. Така ли? Няма да му отворя въобще. Аз днеска не да влиза в хода. Но може да съм се объркал. А ти пробва ли да звъниш бащата? Сменяме бравата. Ами не, аз нямам телефон. Баща ми го спря, защото нямаше пари да ми плаща сметката. Добре, няма смисъл сега да звъни или, на баща. Или вътре има ключ. Я не кажи, имаш ли къде да отидеш тази вечер? Браво. Само баба ми е тук. Тя къде живее? Ево. На другия край на града. А имаш ли нейния телефонен номер да ѝ позвоним? Да, имам го. Добре, напиши ми го тук. Е, защото не може да ти го продиктува. Как се казва баба ти? Феничка. А тя на баща ти ли е майка? Да, ето. Така, аз ще отида в другата стая, ти ме изчакай. Добре. От милото дете. Здравейте, казвам се Петко Василев, съсед съм на вашия син. Звънто внукът ви Косио е при мен и не може да си влезе в тях. Ключът не влиза
включалката на вратата, а Мирослав го няма. Ах, това дете само грижи създава. Ами сега какво да правя аз? Ами според мен трябва да дойдете да вземете Косио. Ама как да дойда? Аз съм прекалено възрастна и болна. Трудно се движа. Не мога да дойда да го взема. Няма как. Не може ли да остане при вас, докато баща му се дойде? Ами вижте, проблема е малко по-различен. Изчакайте така секунда на телефона. Аз съм бездум. Госпожо, не исках Косио да чуе това, което искам да ви кажа. Вижте, не е случайно това, че внукът ви не може да си влезне вкъщи. По-рано днес от апартамента на Мирослав се чуваха страшни трясъци. Мисля, че майката на Косио се беше прибрала и нещо се случваше от тях. След това видях някакви майстори сменят правата. Трябва да преберете момчето. Но съжалявам, че ви се меся. Трябва да говорите с сина си. Всеки ден всички от входа чуваме крестците му. Ох, неговите... Бе, той да закара, да го закара. Кажете на Косио да дойде при мен. Той знае пътя и ще се оправи. Той знае пътя. Благодаря ви. Сега ще му кажа приятна вечер. Нали на другия край на града? Той да, но той на 14 не съм не е. Постоянно красъци, блъскане, да, да. Побоища. Направо ад. И детето чува и вижда всичко това. Това момче са го оставили на произвола на съдбата. Какъв баща трябва да си, за да смениш бървата и да оставиш детето си навън? Без да те интересува, че няма какво да яде, няма къде да спи. Всичко може да се случи. Какви са тези родители в днешно време? Правят деца, а след това ги изоставят. Нямат никаква отговорност. Всеки ден чета такива истории в интернет. Обаче какво да прави? Не можа да прояте Косио, защото баща му е опак човек. Избухлив... Той ще му го оставил едва ли ще... Може се да стане и по-лошо. Направи скандал. Затова повечах такси на момчето и му дадох пари, за да отиде при баба си. Какви родители? Какви родители? На такива хора Господ деца не трябва да им дам. Колкото и грубо да звучи. И после мусулмани и хора, които не могат да има деца. Да. Които искат. Да. Мак аз настръхвам, как ще смениш правата и няма... Без да ти мигне окото. Без да трепнеш. И айди пак, нали... Не, че е правилно, примерно, ако детето е на 20-20 плюс. Пак е по-голямо и пак... Абе, стига ми на 20-20. Да, бе, да. Но в смисъл, в случая на 14. Да, да. Нали, това имам предвид, пак казвам, не го подкрепям, нали, естествено. Но, ако беше една идея по-голям поне. Да, бе. Тогава нямаше да го приеме по този начин. Нямаше да, да се стигне, може би, до психолог, ако беше една идея по-голяма, примерно. Затова хора, внимайте как си гледат. Когато Косио ми разказа за този случай, аз онемях. Това беше прехвърляне на топката между родители, доведено до крайност. При тях имаше една закономерност. Mm-hmm. Използваха детето като буфер, за да се наказват и нацакват един друг. Това беше оставило тежки травми в душата на Косио, които нямаше да се излекуват с години. Съседът Петко беше постъпил правилно, като се е свързал с баба му, защото в обратен случай не се знае какво можеше да се случи с Косио без храна, подслон, пари. Но той е можел да направи още една крачка. Да. Да се свърже с социалните служби, за да вземат отношение по случая. За съжаление, нашето общество все още няма рефлекса, когато види насилие и тормоз на родители на дете да реагира. Може би, защото на хората им се струва недопустимо да се месят в чужди семейни отношения, а може би и точно за това все още много хора изповядват максимата «Детето си е мое, ще правя с него каквото си искам». Всичко това обаче е довело до тежките последствия в живота на Косио по-нататък. Бабата на Косио прави няколко опита да се свърже с сина си, за да разбере какво се случва. Той е пиян. Да. Едва на следващия ден тя успява да се чуе с Мирослав и се опитва да го убеди да вземе Косио обратно при себе си. Ало? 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 Какво правиш, бе, Мирославе? Нищо. Нищо не правиш, то е ясно, защото сина ти е при мен. Добре. Кога ще дойдеш да си го вземеш? Е, не може ли да остане малко при теб? Ама как мислиш тая работа? Все едно не знаеш, че съм стара и имам проблеми със сърцето. Не знаеш ли на какво разстояние е неговото училище от мен? Да, а за 1-2 дена само да остане. Не, детето си е твое. Ти се оправи с него. Защо
Защо аз? Не да се оправя. Тя моя майка го изостави. Тя ми каза, че има друг мъж и ми каза, че да мина с него заливам мръсницата. Предупредих я, че ако го направи, и аз дигам ръце от Константин. Тя е виновна за всичко. Не ме интересуват твоите вечни драми. Да си мислил, като си се женил за тази жена. Казах ти аз едно време. Искам да знам, кога ще дойдеш да си вземеш сина? След ден-два. Мирославе, аз съм те отгледала теб и не мога сега да отгледам децата ти. Чакам те днес, разбрали ме. Добре, добре, сега ще дойда след малко. Такъв е животът на Косил, когато той е едва на 14. Майка му наистина заминава за Ливан и през следващите няколко години тайно от новия си мъж, тя периодично изпраща пари на Мирослав за издръжката на сина й. Сумите винаги са различни. Те не са големи, но винаги са повече, отколкото бащата харчи за детето. Така Мирослав има материална причина да задържи Косил при себе си. Това обаче не означава, че има разбирателство между баща и син. Скандалите в дома им са всекидневни. Косил все така търпи гневните изблици на родителя си. Дори е странно как през целия този ад той успява да влезе в езикова гимназия и там също да бъде отличник. Това обаче по никакъв начин не радва баща му, който е напълно безразличен към успехите на сина си. Косил не получава от него никакви награди, не знае какво е истинска ваканция, екскурзия или почивка. Толкова недооценен се чувствам. През следващите 4 години Косил продължава да живее при баща си. Този епизод е направо няма дума. Хората само поуки могат да си вземат от него. Хората с деца само поуки могат да си вземат от него. Без деца? Да, па и без деца. Да се научат как да си гледат децата. Или по-скоро да видят как да не се грижат. Да, да. Близко на твоето тя, ако взимаш това за пример... Знае ли са? Те и двамата, те не са за затвор. Те са за кастрация. Да не може да се размножават повече. И двамата. Много е тегъв този епизод. Той е вече на 18 и напрежението между двамата е почти нетърпимо. Майката Ивелина изведнъж спира да изпраща пари без каквото и да е обяснение и Мирослав и Косил нямат никаква вест от нея. Бащата ту работи, ту го уволняват и така и не намира постоянна работа. От време на време има връзки с жени, но нищо постоянно и сериозно. Косил все още живее с амбицията да учи медицина. Напоследък обаче той се движи в лоша компания и започва да разваля успеха си. Променя и поведението си вкъщи. Вече не е слабо и оплашено момче и по време на скандалите с баща си все по-често започва да му отговаря. Отскоро Мирослав е на поредната временна работа и тази вечер се прибира вкъщи с идеята да разпусне след тежкия ден. Обстановката, която заварва обаче, го настройва за скандал. Константине! На какво видиш тук, бе? Какво искаш, бе? Как какво искам, бе? Виж, аз нищо не си остава в кухнята, бе. Дрехте ни се разхвърляни, бе. Това ти не е хам, бе. Ти не е бардак. Ти разбираш бардаците. Ей, я внимай какво говориш, бе, баща си. Не искам, като се прибирам с капан от работа, да наварвам такава кочина. Ясно ли ти е? Тук си е кочина и без моите дрехи. Ей, момченце, внимай какви ми ги говориш. Вместо с такива отвори, никъде какво ги правя. Тогава се разпусна, май. Я дай ти да ти ще се сетиш кога. Ще ти пука да. За мен, а? Гледаш къде си го виждаш от години. И какво се праща на загрижен баща? Какво си мислиш, че не знам, защо държиш вкъщи, а? Само защото получаваш пари от майка ми. Ей, пикльо, не искам да се спомнава в тази къща името на майка ти. Изпращаме ми блад пари. Знаеш ли колко време не изпратила дори един лев? Ако не бях аз да се трепя, ти щеш да умреш от глад. Аз ако не бях, щеш да обикараш пилоти и детски домове. Не мога да си представя нещо по-гадно в живота с тебе. Честно. Момче, така ли ми се уговаряваш, че изкъсвам задника? Заради теб. Не си правил за мен. Цял живот само ме мачкаш. Абе, ти да какво ще говориш така, бе? И какво са, бе? Ще ме удариш ли, а? Нали знаеш, че аз съм майка ми, може да ти отвърна. Макар че и това не е правил. Константине, какво е това, бе? Магданоз и витамини. Ти наркоман ли си, бе, Константине? Аз наркоман ли отвеждам? Затова ли се виждате така с баща си, бе? Че си друсан? Знаеш ли какво? Пуша трева от няколко години, но ти така и не забеляза. И обяснението е много просто.
Никога не ти е пукало за мен. Не съм се мъчил заради тебе цял живот да ми станеш накрая наркоман. Какво си се мъчил, бе, а? Кой мислиш ме направя такъв? Постоянно побоище и караници с майка ми. Колко пъти съм си лягал гладен. И он е път като ме оставим като куче пред вратата. Помниш ли? Сега ще беше рома. Кала ги, какво ще стане, ако си тръгне? Вземи с мен и почета, че почне да ми писва. Удуми главата с твоите тъпотии. Излизам. Да, изчезвай. Изчезвай ти като майка ти. Неблагодарни си такива. Всичко това се беше случило 2 години, преди Косио да влезе в кабинета ми. Както се случва и с много други деца, той беше посегнал към дрогата, за да извади цялата непоносимост на битието си, да го отхвърли и да накаже родителите си. Косио се беше събрал с приятели, които използват наркотици, просто защото това бяха единствените хора, които го приемат и с които най-накрая се чувства добре. Реакцията на бащата Мирослав далеч не е била най-правилната. Употребата на наркотици обикновено е симптом за други, много по-големи проблеми. Ако той чувстваше отговорност и обичаше поне малко сина си, трябваше да поговори спокойно с него и да разбере какво го е тласнало по този път. Да, каква е причината? Освен това, трябваше да се опита да му помогне. Ако не лично, то поне като го заведе при специалист. След поредния скандал, ще му се появява вкъщи само от време на време и баща му изцяло вдига ръце от него. Има дни, в които Мирослав изобщо не знае къде се намира синът му, при кого спи и какво прави. Куши трева, взима пико и най-различни други хапчета. Той е в постоянна смяна на настроение и еуфорията му се редува с дълбока депресия. Една вечер после отива на дискотека. Той няма търпение да се присъедини към приятелите си, които вече са вътре. За нещастие фейс-контролът на клуба е младеж, с чието гадже Косио е преспал преди време. Двамата се познават визуално и изпитват враждебни чувства един към друг. И ето, че сега за първи път се стига до открит сблъсък между тях. Опа, къде си мислиш, че отиш? Много трябва, защо? Сори, ма няма не тази вечер. Йосиме, за какво си мислиш? Аз съм фейс-контролът. Затова ли ти вика Джоро Фейс? Аз мислих, че е заради грозното лице. Ми дреме, какво си мислиш? Куба няма място за отрепки и наркомани. Странно, защото ти все пак си тук. Казах ти да си ходиш. Аз тук мисля да влязам. Бе, ще те щупя, бе! Кукулки, изчезвай, бе! Хайде, бе! Бегай, кенце! Тивай да си лъхаш лепивата в мазето! Ей, урод! Си го получиш, разбрали? Аре, отплавай! Отплавай. Такива бяха времената. На модерните думи. Отново е изгонен, неприят и оскърбен. Този път обаче Косио не си тръгва тихо и кротко. Цял живот търпи, преглъща и се самообвинява. Но сега в него кипи гняв. Той иска да отмъсти на врага си. Той иска да се отмъсти на света за всичките му несправедливости. И иска това да се случи още тази вечер. Оде ви в бара на голям се прави. Всички са такива. А, отвънка. Моля ти се! В районното, където прекарва 14 часа. Полицаите уведомяват баща му за случая. Мирослав обаче отказва всякаква намеса под предтекст, че синът му вече има навършени 18 години и трябва сам да отговаря за действията си. В крайна сметка Косио е освободен, но го очаква съдебно дело. Той тръгва към вкъщи. За какво търлемо се мести? Още една неприятна изненада. Когато се опитва да влезе вкъщи, Косио се изправя пред един от най-големите кошмари от детството си. Майка. Или пак сменя бравата. Стига да е! Това не е наистина. Човекът има пари за брави. Стига да е! Вземи шлайфа, режи вратата. А,
Абе, ти съвсем си откачил, бе. Тук живеят хора. Какво ще кажат за седите? Там само това. Ще ли ми кажеш това, бе? Всички ти слушаха Красица години наред. И как му направиш такова нещо? Пак си сменил ключалката, на тебе я срам, бе. Ще я сменям. Това е, че не е твоя дом. Тук няма място за наркомани и престъпници. Благодарение на твоите усилия станах такъв. Точно ти ме направи такъв. В нашия род престъпници няма. Такива изроди вкъщи не ми трябват. Супер! Ти ме наричаш изрод. Не ми викай супер. Събрал съм ти нещата, взимай ги и се махай. Добре. По-добре ще му обясня. Да, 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 абсолютно. Какво чакаш? Нали знаеш, че тако изляза през тази врата, повече никога няма да ме видиш. Дано, ти вече не си ми син. Същия си като Роман, що е с майка ти. Аз може вече да не съм ти син, но ти никога не си ми бил баща. Айди, изчезвай. Тварай. Оле, оле, оле. Къде му пътеките? Беше ми наистина тежко да слушам разказите на Косио. Цялото му детство, тинейджърските години. То си е тежко да слушаш такива разговори. Беше един истински кошмар. Разговор. Да се откажеш от родителя си или родител да се откаже от детето си е като да се откажеш от 50% от себе си. Това неминуемо води до усещането за вътрешна празнота. В случая на Косио беше като пълно осиротяване предвид факта, че майка му реално липсваше в живота му. Без всякаква базисна опора е съвсем логично да тръгнеш още по-стремглаво към дъното. Тя и като и баба ми няма никакво. Макар че вече е 18, нали може да работи? Да бе, ма, и какво като работи той? А плановете да учи медицина попадат изцяло. То се получава условна присъда, както и парична санкция за побоя на момчето от дискотеката. Вече станал на 20 години, той изцяло потъва в зависимостта си към наркотиците и алкохола, докато един ден едва не се случва най-страшното. Що му бирай картата, че пресни си докъде е сигнал. През следващите две години Косио губи изцяло контакта с баща си. Живее ден за ден. Няма това да е втория път смени бървата просто. А плановете да учи медицина на бървата изцяло. Косио получава условна присъда, както и парична санкция за побоя на момчето от дискотеката. Вече станал на 20 години, той изцяло потъва в зависимостта си към наркотиците и алкохола, докато един ден едва не се случва най-страшното. Това е вечерта, която за малко да се превръща в фатална за Косио. Тя започва като напълно стандартен купон за неговата компания. Взел съм някакво ново бате, почти без нашилка. А, това е топалка, брат. Е, сега ще видиш една топалка. Ти пер ми главата. Ай, още ма, ай, още ма. Ай, ай. Ай, два хапа. То ще съм направил. Вече на черешни на върха. Ай, сега един пишек джаз. Направо ще ги разцепи. Ай, Почва. Да, да. Е, сега ще му усети шифър. Косио, който става въртле? Брат, събуди се. Събуди се, чуваш ли ме? Събуди се. Събуди се. Събуди се. Ей, ей. Не събуди се да му викат ли Нейко? Организмът на Косио не издържа на големите дози алкохол, смесен с най-различни хапчета и наркотици, и той колабира. Неговите приятели реагират светкавично и го закарват с такси до най-близката болница. Там Косио е прият в спешното отделение. Поне те са били адекватни да го закарат. Да, да. Нали имало късмет? Това е моята история.
като цяло. След като излязох от болницата си, дадох сметка, че трябва да променя кардинално живота си и точно взето за това съм тук. Ако продължавам по същия начин, просто скоро нещата ще приключат. Дори няма да има кой да поплаче на гроба ми. Искам да се оттърси от тази мъгла, в която съм вече години. По трудния начин разбрах, че това просто не е моят път. Не мога да помоля приятелите ми за съвет, защото съм сигурен, че дори не биха ме разбрали. Просто искам отново да съм себе си. Искам да стана лекар, да имам семейство, деца и да не повтарям грешките на родителите си. Тя ги погребах, а сега искам да спра да погребам и себе си. Косю, щом цялата ти същност е убедена, че искаш нов живот, няма начин да не го постигнеш. Можеш да разчиташ на мен. Аз лично ще ти помогна с абсолютно всичко, което мога. Благодаря. Косю беше направил първата и най-трудна крачка към промяната. Беше осъзнал необходимостта от нея. От този момент за него нямаше връщане назад. Предстоеше ни обаче сериозно изпитание. Трябваше да се справим с натрапливите спомени. Да, но какво трябва да се стига, за да осъзнаваш, да, да прехвърляш хората си. Събитията, които го бяха оплели в лепкавия кошмар, който го водеше към самоунищожение. Новият живот на Косио трябваше да започне на чисто. Ключовите думи в неговата терапия бяха преосмисляне и надграждане. Заедно започнахме да подреждаме целите в живота му и да изграждаме алгоритми за постигането им. И така, ден след ден. Терапията на Косио е продължителна, но при всяка среща Ани Владимирова вижда пред себе си един млад човек, който упорито се бори, за да изгради наново себе си. Близо две години след първото си посещение в терапевтичния кабинет, Косио е коренно различен. Сега, след като мина толкова време, мога да мисля спокойно за майка си и баща си, но без да изпитвам предишните емоции. И просто разбирам, че човек е такъв какъвто е. И аз самия просто не съм случил на правилните родители. Дори вече не им се сърдя, но не бих ги потърсил отново. Просто те вече за мен са затворена страница. Да. Трябва да си наясно обаче какво е карало да постъпват така родителите с теб. Много е важно да не смяташ, че причината е в това, че ти не си бил важен за тях. Напротив, бил си важен. Обаче те са били много слаби личности. От това, което ми разказваш, разбирам, че баща ти е повтарял модела на дядо ти, който се държа по абсолютно същия начин. Това е поредица, която при теб трябва да приключи. Ти вече знаеш какво се случва и не трябва да го повтаряш. А що се отнася до майка ти, както ми описваш, тя от тия жени, които имат ниска самооценка и за тях значимостта е само когато са желани от някой. Баща ти в един момент е спрял да подхожда към нея, като към човек, който желая и към който има интерес. И тя започнала да търси мястото си в новата работа, в новата връзка с този мъж. Това е причината за поведението им. Тя не е в теб. Сега, като ми го обясняваш така и звучи много логично, но по-добре да не говорим пък много за тях. Добре, дай да поговорим за приятелката ти. Как се развива връзката ви сега? Какво очакваш от нея? Как си го представяш напред да бъде? Ами, с Мария имаме повече от харесване. Щастливи сме. Тя имала същите проблеми в семейството, както и моите. И за нея подкрепата и уважението са много важни. Аз я подкрепям и тя ме подкрепя във всичко. И тя е тя човека, който ме кара да се чувствам цяло за пръв път. И искам да се постарая и да остане завинаги това. Пожелавам ти го. Благодаря. Там е намерещо. Това, което сте ни убили, да, ни прави много по-силни. Клише. Но живота на Косе го илюстрира напълно. Годините самотно учене в затворената стая бяха изградили в него самодисциплина и самоконтрол, които му помогнаха да започне работа и да следва стриктно правилата й. Тормозът на родителите му беше култивирал търпение и издържливост в Косио, които правяха впечатление на колегите и шефовете му и го издигаха в работата. От времето на шумните купони Косио беше развил социални умения, наблюдателност и комуникативност, които имаха малцина от връзниците му. Всички страдания в живота на Косио бяха изковали характера му. Оставаше му само да намери човек, който да му даде вяра и стратегия, за да продължи напред в живота. Негово беше усилието да се свърже с мен и да следва стриктно две години моите препоръки. Това му помогна да направи крачка към момиче, което хареса, и да заживее с него. Това беше момичето, което го обикна и прие такъв, какъвто е. А останалото е минало.
този епизод наистина е как да не си гледате децата и как да не се държите с тях. Колкото и прости да казахме, нали, казах аз особено през този епизод, те ни бяха малко, наистина този епизод е как да не си гледате децата. Хора, не дейте да правите това, което видяхте току-що. Не дейте да го... Не дейте да си мислите, че като ударите жена ви, сте готини. Не дейте да си мислите, че като пренебрегвате жена ви, сте готини. Защото не сте. И не сте и мъже. И не сте и мъже. Пак децата ви въобще държат това. Няма смисъл да го коментирам. Даже и това да си пренебрегваш детето, детето ти да иска да се преберете, да не му пуст, да не му отвориш. Това е... Това даже ти не трябва също сушко човек. Това е вече и аз се спадам в крайности и не ме интересува за мен. Те хора не трябва да има деца. Господ трябва да ги лишава деца. Но пък, както и видяхме, от всичките страдания, което е изпитало момчето, поне има някаква позитивна част. Да, да. Защото те си, това цялото нещо е изградило характера, както чаха за мен. Но то винаги става така. От всички травми по един или по друг начин характерът ти се изгражда. Да, така че пак трябва да извлечем позитивното от всяка една история, колкото и лоша да е тя. Това беше от нас и до следващия път.